Здравейте, приятели! Днеска ще играем на Geometry Dash, както винаги. И да. Здравейте, приятели! Дано на това видео да събереме 15 лайка. 15 лайка и ще направя втора част на The Tower, хора. Сега ще играеме тия всичките изи нива, които са ето тук и виждате. Ай, почваме с първото ниво. О, не, хора. Не. Чакай. Да, ще играем всички. Хора. Окей, тук вече малко ме кефиш. Не. Хора, съжалявам, ама няма да играем точно изи нивата. Знаете какво, хора, ще играем на The Tower, втора част. По-скоро първа, де. Първа. Започваме с първото ниво. И сега чакаме. Мале, приятели. На новия ми телефон, който го очаквате на 30 септември, канала ми същото. Канала ми ще бъде точно на новия ми телефон. Дали ма знаете, там дето участвам в неговия канал на Даринча. Хора, аз тия реклами. Хора, тия реклами не престанаха. Гледайте ли тия мръсни реклами? Хора, гледайте ги тия реклами, брач. О боже, айде махай се реклами. Така, този път ще се концентрирам. Хора, минах. Не, брат. Трябва да минаме първото ниво и видеото свърши. И видеото... Хора, видяхте ли ме? Ако минеме първото ниво, видеото свършва и трябва това видео да събере 15 лайка и ще направя втора част на The Tower играта. Само да минеме това ниво и преключваме. Така. Хоп. Не! Хора, брат. Хора, нещо, то таблет е от 9 месеца и не знам защо бъгва. Huawei от старите модели и бъгва. Ой, вот. Аре бе. О май гад. Хора, приятели, това видео май ще се получи. Бързо. Айде. Получавай. Нищо. Приятели, приятели, надявам се да ви е харесало това видео. Оставите по един лайк и ще направя втора част на The Tower, като събере 15 лайка това видео. А сега, чао!